имаше. Митьо, хубаво, че ти закарате. Трябва да взе стика. Аз се примествам там с пръчките. Оттам ще опъва нататък. И на хуя ми да седи. Ако някой ме пресече пръчките, или ще ми стана. Абсолютно, то се Лазара. Ама, доктора ти тук ли е? Да вземам от доктора голяма. Няма, трябва да мазам от доктора и да ми си да се За какво? Шопото. Той Митьо ме закара там, дет няма риба, вкара него дет има. Римка е писал в Шумал. Той неговата ишкари е напухал. Натак. Абе, ще ги сложи там и да опъва нататък фотката. Трича. На кой говориш, бе? Голяма е, голяма! 10 кила! С едно око! Аз трябва да изкарам ниса. Митьо, дърпа ли? Гергия, забравих да ти кажа, кой е гермия в на куши. Кой дет си е сумал се ударил пинкото пак. Как сина ти бе ти вари, бе? Майка му бе. Аз вземам по този кадър. Към кадър тета с моята ученичка, бе. Бал ли се? Ще я питам. Чакай, мини отсам, мини, а? Дай махната с Митьо, искаш ли? Няма значение риба. Докторе се ще! Варивка е доктора. Той спи. Пустете го вътре в това. Само да скъсна. Как е фанат, брат? Живарник ще дадете ли, ще я пускаме? Доктора да е ския. Жоре, дайте един живарник да доктора да е ския, да я пускаме после. Ето живарника. Его живарника е с кепа и го пускаме там. Я ви так.